Здравейте, приятели! Намираме се на Лозенския манастир, Свети Спас. Тази седмица беше Спасов ден. И един интересен факт, който не знам дали е истина, но бабичката ми в нас не спира да го повтаря. На Великден се казва Христос Воскресе. И то се казва до Спасов ден. Спасов ден беше миналата седмица. Не знам дали е верно, ама някой ако знае, може да каже, да ме поправи. Искам да кажа, че е много красиво. Снимам на 4К и всичко е много яко. Гледката си я има. Никъде не е мръднала. От тук се вижда равно поле с това спирката на влака. Нови хан малко по-надясно. Мусачево. Мисля, че това е Мусачево. Не, това е Елин Пелин всъщност с кулата. А Нови хан е ето там, зад това дърво. Да. Доста интересно, не знам дали знаете, но цветовете тук са уникални. Наживо го гледам и не мога да повярвам.